Она е готова за басейн. Ох, леле Боже, красивото момиче, бе. Готова е за баба Галя. Готова е. Не, кажи го Галя, това. Галя е готова за баба. Не, Боже. Къде е момичето? Къде е хубавото момиченце? Не, какво плести? Гули. Ама, гули ли прави? Гули ли? Леле, мелалията, мамо. Мамо, мелалиската бузи. Кой мръсен? Виждаш как се изправя се, че не иска да лежи. Айде сега те дигам. Айде, ме добре се състръпте. Гривнички си има вече, гривнички. Нека тук отдоле, че водата ми Една да и пада, да? Гривнички се казва на тук, на пуските и да се водите. Сега главата така ли е? Нищо викаме, лепдата. Служа да се лежи, че са. Видим казвам, она много може да стане. Кой? Видели какво е красиво, ма? Не, готово. Черничка, баби. Да правя тук, баба, портокал. Не. Мелек вика, ако ме сънува, дали мене трябва да ме къпи. Требе? По-цели. Хайде, само да се снимай. Хайде, мажой да пуни се злато. Да я купува. Хайде, кажи, бабо, го ги служи. Епа за Коледа, айде. Айде за Колед. Айде да плакнем, да не е. Гледай да стипиме. Да направя пауза, да измиме. Она ръпва. Чия кана? Пауза, може да направим пауза. Да може да стане по-дълго. Къде е момичето хубавото? Боже! Искам много да я пуща. Малкото. Тегата. Не ли стара чисто нова от магазин? Много ме реши това малкото. Боди. Те тия драги продават, те тия трети. Чорапите няма да И изтава. чорапите. Кой? Кой се закача? Кой се закача, Никол? Зистома, Никол! Зистома! Много е сладка, бе. Ама стегни малко памперс. Сладка си е. Памперс стегни да не това. Мамо да не си яде. Те така. Леле, мамо, лепенките се лепат. Как премига при... Да, до Коледа. Да? И те така на Коледа, че сложим под телката. Че сложим под... Само на панда. Чека, мамо. Краси ресторант. Не е ресторант. Да, магазинци. Как каза си, искам внимание. Види как се набира на ръката ми. Все на къща. Големо е край. Ще се видят цъцолите, мамо.
Кой даде сега красота, мащерка? Не толкова време, бе! Дай кръче. И чучкаш. Как? Да пиеш, по тубата пи. Леле, чорапите намачиде, Боже! Намачиде, татко! Учиде намач! Виж кака ни колко пити коко! Кака ни колко пина стерка ми коко! Да? Коко сега? Малко черно доди. Засъхнали петна. Солната екселенс петва до капсули. Нашият номер е да засъхне засъхнали петна. Всичко аз си купих, да не кажете после. Цицките и Върши го с връзката, малко. не е нека пера, бе. Треш да й купихме една кърпа. Дали, мамо, една кърпа? Такава да си сложиш като Никол косата. Да има щерка. Коледната ми стерка. Совичка. Совичка, къде? Виж, виж, виж. А бузата? Това най-лозата. Ма сложи, после.